Ти ще е за ти. Дали сме си взели? Дали си вземи долу на ти? Ей, пой то. Си вземи долу на писта. Ого, тук беше гадно. Там към широк път има. Да, май там просто имаш едно много тясно. Ще бъде много. Широк път има. Има. Това нещо ще бъде корилата. Не помня пътя, който се води. Този път няма. Ой, не... Е, там пътя! Паднем батерията. Его. Потрупате. Бидона ще пада. Това са по-хорошо това път, ама дърво. Защото си бал майка. Жоби Гаврата. Чай сега Фингъра ще има коментар. Кажи. Аз си знам, че ще беше. Просто им беше като ходи. Значи има гледки, какво се пере? Какво ще кажете? Много яко. Сила иде надолу, ама. Ще не знам. Той път е един същ, дай. Ясно нали? Да. Засякахме май някой път, някой си. Той път бях по втори и валих аз. Знам, да ти слагам ръкавиците, после някой се вика, що сте тия ръкавици. Защото като паниш без ръкавицата... Ще снимат, мога! Ударли се? Ударли се? Ма не, аз с допера съм седнал на гумата ударя и се плъзгам целия. Май. Ооо. Ете. Има наляво и виж има такова. Има това древка. Що не се опусна по сега? Си знаеш. Който се пак. Кофти тука. Викам кофти тука. Да. Усмихни се. Тук ще бъде. Логито спока гума. Тя ще ме с боза, ще натиснима.
Говори си да него си в трето лице.